Днес ще правим анбоксинг на чашка за наргиле, която дойде от Русия. Но преди 2 години и заради това кутийката е такава. Доста използван. Има леко благодарствено слово и обяснение какво представлява фирмата и за какво се използва чашката. Комплекта съдържа 2 части. Основата на чашката и менеджера, който съдържа въглените. Чашката е паквам по този начин. Оставам малко горе до ръба на периферията, за да не се залепи, да няма фул контакт. При такъв пак изкарва около 2 часа. Предимството на този тип чашки е, че е метална. Може да се изпуска и няма проблем, само малко се сгъва, но недостатъка е, че подлежи на корозия, която по никакъв начин не пречи на консумацията и на вкуса. Тази чашка доста добре предава вкуса на тютюна спрямо другите метални чашки, които имам. Най-добре пасва с ето тази гумичка. Но това зависи от основата на самото наргиле. Ако ревюто ви е харесало, последвайте ме за още ревюта.